Силно вярваме, че няма значение как е започнал живота ти. Правилните хора, среда и решения могат да променят посоката му. Точно за това правим приключения с кауза заедно с фондация Агапедия. Това са хора с големи сърца, които се грижат за деца, лишени от родителски грижи. И не, целта ни не е просто да заведем децата на пътуване, а да им покажем, че могат да се справят, да общуват, да мечтаят и да открият своя път въпреки трудностите. По време на тези пътувания децата се срещат с хора от различни професии, които споделят своя професионален и житейски опит. Насърчават ги и им показват, че пред тях има безкрай възможности. Всичко това се случва докато се забавляваме, създаваме спомени и опознаваме България. А най-хубавото е, че и вие може да бъдете част от тази кауза, защото всеки, който се включи, освен че ще прекара време с децата, допринася за това те да бъдат част от това преживяване напълно безплатно. Вярваме, че понякога един разговор може да промени много, да даде увереност, да накара едно дете да повярва в себе си, да се почувства прието, ценно и обичано. И това е най-важното за нас. Да помогнем на тези деца да знаят, че са част от обществото и че имат много какво да дадат на света.